Да, имахме разговори с ръководството. Беше ми предложено поста старши треньор, но на последния разговор, който проведохме, просто бюджета, който беше предоставен. Значи тук искам да подчертая, че даже не се е стигало до разговор за моята заплата. Говоря бюджет за футболисти. Този бюджет, който ми беше представен, не отговаря на моите виждания за развитие на професионален клуб. Може би бюджетът, който беше предоставен, беше на ниво В група, пето, осмо място, нещо от този род. Не искам да изпадам в подробности, но пак ви казвам, че основното нещо, бюджета Бюджетът за заплати става за просто. заплати на футболисти, да, именно, чрез този бюджет аз прецених, че не че не мога да се справя, аз мога да събера футболисти, но и на тях казах, и тук мога да кажа, че аз не съм такъв човек и да просто да направя отбор, който да пътуваме по 7-8 часа до Радомир или до Монтана и да замисля дали ще падна с 3 или с 5. Затова просто казах, че аз с това, което ми предостана като бюджет за заплати на футболисти, няма как да направя боеспособен отбор. И това беше основният мотив. Пак казвам, даже не се е коментирало моята заплата. А каква беше цифрата, която ти дадаха за заплати? Да, че конкретно цифрата беше от порядъка между 13 и 14 хиляди нещо от род. Значи сами може да се представите за около 20 човека. Това е Това е минимална. долу горе, да. Той така беше разбит бюджета, минимална заплата, плюс там други неща.